Ако и ти като нас си любител на сладките аромати, но не ти се дават куп пари, Парфен е твоето решение. В сайта на Парфен може да откриете огромно разнообразие от парфюми за всеки вкус. Ако търсиш бюджетен вариант на свой любим парфюм, не се колебай да посетиш сайта на Парфен. Там може да откриеш аналог на доста скъпи парфюми, но да заплатиш доста по-малко. Но стига сме говорили. Нека ви покажем ароматите, които ние сме си избрали. Нека започнем с аромат 939, който е 50 мл и го ползвам около седмица. Вижда се колко съм се пръскала от него, колко количество съм използвала. Доста скептично бях настроена заради ниската цена, но се оказа доста траен. Изключително сладък е, пак казвам, аз съм любител на доста сладките аромати и съм нацелила точният аромат. Мирише на кокос, на карамел, на банани. Много е сладък. Аз пък си избрах аромат с номер 556, тъй като постоянно пътувам и все съм на някъде, а пасва навсякъде. Ароматът не е за всеки и е доста специфичен, но аз лично го обожавам. Доста е силен и траен. Много сладък. Забравяйте да допълня, че това е трава опаковката, която е от 20 мл. Е ред и на третия парфюм, който сме си избрали. Той е от 100 мл. Не сме го пробвали и двете. Мирише доста свежо. Дай да пресмена тая ръка сега. Мирише доста приятно. Много е свежо. Мирише на чисто. Не знам. Номерът е 598. Не знам колко е траен, защото не съм го ползвала. Но мирише доста свежо и приятно. Мирише доста свежо и приятно, да. Показваме ви отново трите парфюма 100, 50 и 20 мл, като този от 100 е 598 с номер 598, този от 50 мл, който го обожавам и със сигурност ще поръчам, е 939 и най-малкият от 20 мл, който е 556. Айде, дай си го. Искам и аз. Парфен, искам и аз. Доста са трайни. Не се колебайте дали да си ги поръчате. И ние бяхме доста скептично настроени, но наистина се оказаха доста трайни и като по чудо сме си нацелили точните аромати за нас. Парфен, обожаваме ви!